Това е Non-Oily Protective Day Cream или неомазняващ защитен дневен крем с слънцезащитен фактор 50. Това е много специален лечебен продукт за мазна проблемна кожа. Това е много хидратиращ дневен крем, който покрива и изискванията на комбинираната кожа. Обогатен е с ефективен хидратиращ комплекс, който е производен на ксилитол, алоевера, увесени бета-глюкани, които също този крем осигурява много висока, широко спектър на УВА и УВБ защита. С много лека немазна текстура, абсорбира се лесно от кожата, без да остава мазно усещане. Въпреки високия си фактор. Премиум антиоксиданти, като естер на витамин А и витамин С и богатият на каротин екстракт от соленоводни водорасли, поддържат устойчивостта на кожата срещу увреждане от свободните радикали при излагане на слънчева светлина. Специални добавки има, като прополис, производното на ундоциленова киселина, екстракт от ехинацея. Те подобряват пък хигиенните условия на повърхността на кожата, което е много важно за една мазна проблемна кожа. Препоръчва се да се използва ежедневно през цялата година. Нанася се 20 минути преди излагане на слънце. Да. И после на всеки 2 часа добре да се повтаря. Защитава от хиперпигментация, на която кожата кожата много лесно се подлага. Особено при мазна проблемна. Да, проблемните участъци.